казвам се Нурджан Özgür Bakracıoğlu. Професор съм в Истанбулския университет, в факултета по политически науки, департамент международни отношения и политика. От години работя на тема миграция, защото и аз съм изселничка от 1989 година, когато трябваше да напусна дома си заедно с семейството ми за няколко часа. И след няколко години се завърнах в Разград, където си оставих детството всъщност. И сега често се връщам отново в Разград. Всяко лято посещавам Разград, защото ние, мигрантите, просто сме хора, които си оставихме детството в другата страна на границата. Настоящето е в тази страна на границата. И затова ние сме хора, които развиваме този талант да живеем, да творим, да работим и да обичаме две родини, две общества, да живеем между две култури, което е голямо предимство и богатство. И всъщност с тая изложба ние искахме да разкажем това, но с думите на карикатурата и с този универсалния език на изкуството. Да разкажем как, между другото, миграцията няма само негативи, няма само болка, но заедно с болката и травмата, миграцията също носи много таланти, много изкуство, много чувства и много неказани истории. Лични истории или обществени истории. И тази памет е много важна и в много моменти ние просто не разбираме, че много части, важни елементи от тази памет са ненаписани. Но не всичко може да се напише, защото чувствата не можете да ги напишете бързо. Затова избрахме езика на карикатурата като най-богатия универсален език, с който да разкажем миграцията, да разкажем какво е да си мухаджир, да разкажем каква ни е мисията като мигранти между двете държави и да разкажем как, между другото, ние строим мостове на приятелство чрез изкуството. Ние обогатяваме и двете държави и в наш интерес е приятелството между двете страни, България и Турция, защото и ние живеем между тях и в двете също. Затова миналата година ние си мислехме какво мероприятие да направим, за да припомним приятелския договор между България и Турция, подписан в 1925 година по времето на Ататюрк. И тъй като аз работя миграция, Халид, той пък е художник, решихме да е нещо свързано с изкуството и миграцията, да ги комбинираме заедно. И после се получи много хубав синтез. Научихме много неща. Той научи много неща за миграцията, ние научихме как миграцията и изкуството могат да обогатят нашия свят и света на мигрантите и на мухаджирите също. И така започнахме с проект за книга, всъщност за албум и книга, където да напишем паметта на миграцията с карикатури и чрез карикатури, които имат памет свързана с миграция от България за Турция. Но после като видяхме карикатурите и казахме защо да не организираме изложба на колела и да я пренесем навсякъде, из цяла България, из цяла Турция. Започнахме от Ескишехир, защото Ескишехир и Бурса са градове, които са изградени с труда на мигрантите и мухаджирите от Кавказите и от Балканите. Затова това беше много важно и символично за нас. Много възхитени останаха, всичките мухаджири там, всички мигранти останаха много възхитени от изложбата, защото никой не очакваше, че може да има толкова много карикатуристи от България в Турция и илюстратори. И после след Бурса искахме да минем в България и ние се познаваме с радост с движение Круг Арт от години, началото на 2000-та година. И те ни поканяха да дойдем и да започнем от Кърджали. Кърджали е важен за нас, защото в екипа на карикатуристите, на 28-те карикатуристи, ние имаме 9 карикатуристи от Кърджали. Значи те имат памет
свързана с Кърджали, с тази област, памет свързана с Родопите. Също, а Родопите са много важен регион. Тая свободата на планините и на Родопите е много важна за развитието на изкуството, музиката в този регион, поезията в този регион. И не е случайно, че имаме толкова карикатуристи от този регион, от Родопския регион, от региона на Орфей, всъщност, който е символ на музиката и обичта. Значи, за това влязохме от Кърджали и продължаваме. Къде ще ходим? В края на ноември ще бъдем в Шуменския университет. Продължаваме с университетите, защото аз съм академик и искам да го превърна в инициатива на приятелски дух между университетите и кооперация между университетите също. Затова се свързах с университетите в Шумен. Там ще гостуваме и в края на декември ще гостуваме в Софийския университет, където ще има конференция на българистиката. Много сме благодарни на декана на историческия факултет, професор Мира Маркова, която дойде в Бурса, да ни види, да ни гостува. Беше много възхитена от изложбата и каза: чакаме ви в края на декември, сте в София. И от София искаме да продължим и до Пловдив, да отидем до други градове също, из цяла България. Отворени сме да гостуваме на всички университети из България, да се запознаем с тях, да си сътрудничам и да построим приятелски мостове между университетите в Турция и в България, между общините, между асоциациите и центровете на изкуството. Значи, това ни е мечтата, идеята за бъдещето на изложбата и да я обогатяваме, защото очакваме още около 20 илюстратора да се включат в нашия екип. Имаме покани от асоциации в Турция на илюстраторите. Също платформата на илюстраторите иска да работи с нас. Хубави идеи, нови приятелства. Най-хубавото е нови приятелства и едно от най-хубавите постижения на тая карикатура, карикатуристите, които са тук като Екрем Боразан, той се завърна след 150 години. Той дойде и посети родното му място на прабаба си. Значи, много е въодушевен и ми казва: аз не знам как да изкажа чувствата, които са ми вътре в душата. Сигурно ще трябва да ги нарисувам. Това е, което казва, и му е много странно. Той гледа Кърджали, многото от нашия екип видяха Кърджали за пръв път и им хареса като град. Така че ето, научаваме, откриваме нови открития, нови приключения, нови хора, нови институции. Като приключение